3К долара. Вече третия месец работим с него. Толкова бях научил всичко, бях изградил пайплайн от лидове, хора, които познавам, стари клиенти, всичко това и знанията си. Първите 5 дена на август направих $1440 за 5 дена. И завърших месеца на $6000, което са 10 000 лева. Като беше тотално за първи път удрям, нали, 5 числа. I have an offer you can't refuse. Yeah, what's up, bro? I sent the money to you, by the way. Yeah, I received it, thanks for that. We did do 40K cash in May. That's kind of weak, isn't it? For your business. Yeah. И това е един човек, който преди работеше за 1200 лева в един супермаркет в склада. Това беше буквално почти 10 месеца работа и ги изкарах за месец да пише по Инстаграм. И тогава бях толкова хайп, той ще каже, аз бях на седмото небе, само излех навън, качефих приятелката, нали, вечери и всичко. Това беше наистина, всичко, като се работил съм стана буквално 6 месеца. За 6 месеца успях да мина от нулата към 6К. Сега не беше лесно. OG-тата помнят преди малко по-малко от една година с Марто и с брат му, дето сега го няма вече. Почина. Това? Почина, няма го. Не, на клозинг колове, прави пари, затова не дойде. Но бяхме тука и снимахме първото ми видео на YouTube с двамата. Тогава и двамата бяха на един месец, откакто са влезнали като appointment в сферата и си разказваха впечатленията от онлайн сферата. А сега, вече почти година по-късно, Марто, пак сме тука. Да разкажа цялата история след това. Да, как той се е развил, защото той буквално Много бързо скалирах. много бързо, най-бързо от всички скалира. Така че... Да, не тогава това толкова много обещания имаше в това видео, в този подкаст, как големи неща ни очакват. Да. Сега да видите какво стана на продукцията. Да гледа част 1, после част 2, да видите реално какво е станало. Точно така, да, между другото. Значи, къде завършваме предишното, да бях свършил първи си месец, $1200 в комисионни и 1500 базово твърдо си бях осигурил, защото много ги впечатлих, защото записвах страшно много бажания и те ме затваряха и аз им казах, майка ви ще идва. Айде, стегнете се или напускам и те ще ми дадат пари да ме пазят, защото бях толкова ценни. Като цяло, тази философия спазвах навсякъде, бъди най-ценният, най-точният човек, който можеш да бъдеш, така винаги ще дадат хубави пари, винаги ще загубят повече, като напуснеш запора, колкото плащаш повече. И така заключих с твърдото базово, втори месец го завърших на $2400 и правя се развивам и третия $2700 успях да даря на същата работа, която почнах в началото. И беше като цяло много добре, нали, развих се, направих много връзки и уменията познаха се по-добри. Тогава напуснах тази първата работа и влезнах в phone setting, dialing, където вместо да пишеш по Инстаграм, звънкаш, нали, говориш по телефона с американски идиоти. И влезнах във фирма за кредити. Хич не ми хареса, не хареса да говоря по телефоните им, говорих с някакви странни, зъни някакви втира, може да ми говори по телефона. И изкарах пари, изкарах за 2 седмици към $1200 за 2 седмици изкарах. Не беше зле, ама не беше за мен и напуснах. И тогава, точно тогава, бяхме с него, навън взехме пици. Тогава взе решението да напусне, това ще я да питам. Да. Ако не се сети сам, ще я да питам. Да. Кога взе решението? Бяхме на пица с него навънка и аз му казах как не ми кефи да съм по телефоните, не е моето. И имаше, да ви дам малко контекст, един месец преди на Дайлър, той взе една роля, дето е бизнес към бизнес, дето е малко по-високо ниво. B2B. И те го искаха, обаче той не искаше. И вика, знаеш какво? Виж, аз да взема, нека да препоръчам Марто, това тренирам него, работим заедно, ще му помогна да стане на ниво, ще правим колове. И това правихме всеки ден, имахме по 2 часа кол. И той заедно лайв сетвахме, правихме. Точно така, аз тогава я бях взел да сетвам на нея, но вече ментално бях на излизане от сетинга, защото исках да създам на Три морета, общността на Три морета и да навлезна в менеджмент. И тогава видях възможност, хубаво, дай да префърля Марто, да го науча и той да стане възможно най-добър, да натрупа опит в B2B, защото е по-специфично от това, на което той беше свикнал до тогава в B2C. Да. И той тъмън да стигне до добрите пари, които се изкарват в B2B-то, и аз да имам повече време да се фокусирам да стартирам на Три морета, общността. Да. И даже аз на един месец преди това, аз почнах, с него всеки ден правихме разговори по час-два, ето на живо правихме сетинг, работих там 3 седмици, успях да изкарам с тези 3 седмици към $800, 900 комисионни и това беше, те нямаха реклами, баннаха им рекламите, нямаше и аз ги напуснах точно заради това, защото малко бавно се развиваше. И така, станах Дайлър, не ме хареса, бяхме на пица с него. И аз стоя и си викам, не ме кефи, какво ще правя?
И тогава гледам, че новия му сетър на тази B2B компания е пълен шит и му плаща $1000 само за да стои него напуска. Аз викам, това е много добра възможност аз да мина. Ще те вече имаха реклами, имаха основи, а новия сетър беше пълен, олигофрен, не успяваше да прави нищо и гърмяха всичките си лидове и аз му звънкам. Бяхме с него в колата и аз му звънкам, нали? Опа, братле, замисли са. Ние с теб нямахме реклами и успяхме да съберем толкова много пари, без реклами. А пък той сега има реклами и всеки ден с него нищо не прави. Представи си, аз с реклами. Знаеш какво, имам го на клип това. Ще го вкарам. Ще го сложим и сега отгоре. Ще го вкарам да се види. Да. I have an offer you can't refuse. Yeah, what's up, bro? I sent the money to you, by the way. Yeah, I received it. Thanks for that. I was expecting for the offer to like go crazy because like when I was there, we got how many closes so quickly. In 2 weeks' time, we got so many closes. The time you did that, like, I didn't get any inbound DMs. Now I get, like, inbound DMs, like, almost once per day minimum. That's what I'm saying. Like things should be going up. Yeah, I know. I mean, we did do 40k cash in May. That's kind of weak, isn't it, for your business? Yeah. Точно същия ден аз снимах клип, защото бяхте се преместили вече в Пловдив. Да, точно същия И ден. до там ще стигнем. Да. И да, аз точно тогава точно според се преместих до Пловдив. Бях преди в Елена, минали пък бяхме тук, живях в Елена, малко кръче на майната си. Тогава все още бяха един месец в Сетик. Да, и бяхме дошли тук да се видим с него специално да се запознаем. Бяхме дошли на гост приятели, ама толкова ни кефи цялата среда тук, в Пловдив сме около Рязанско сме заедно, че буквално 2 месеца по-късно се върнахме тук. Да, 2 месеца по-късно. Вие бяхте с 3 месеца опит в сферата, когато си взехте тук апартамента, да. апартамента. И сега живеем в Пловдив вече почти година вече. Не, почти да, близко до година. Преместихме се точно с парите от сетинг, нищо друго не правим, само сетинг двамата фултайм. Те, че това също забравя спомена. Точно дни, когато се местихме, бяхме на пица и звънах на тоя. И той ме отряза. Защото вика, не искам да сменям сетъри, омръзнам се да тренирам. Но, един ден не, 2 дена по-късно получавам съобщение, обмислях твоята оферта, ай скочим на колата Тесла да видя дали знаеш какво правиш. Извадим различни разговори на другия сетър, какво би направил тук? Разбира се, кукнах го, смазах го, дадах му правилните отговори, той само си вика, кеф ме как мислиш, защото главният проблем беше, другия сетър не мислеше, като робот. Беше много шит. Като робот пише едно и също, като пише нещо някой, повтаря го навсякъде. Пак аз мислех, давах уникални решения за всяка една ситуация. И с кеф ме вика, ако ми кажеш сериозен, още не скъпнемам. Буквално бе то скол, ти каза другия абонент си ми вкара мен. И почнахме да действаме. И почна много силно. Първи месец $3,000, направихме лесно. И тогава вече следващия месец стана. Бях натрупал вече опит, бях се научил изцяло ролята. Свиквах. Успях, пак беше на 3К, обаче. Важното е $3,000, вече третия месец да работим с него. Толкова бях научил всичко, бях изградил пайплайн от лидове, хора, които познавам, стари клиенти, всичко това и знанията си, че го вкарах много силно. Първите 5 дена на август направих $1440 за 5 дена. А пък видно тези дни направих $1000, само видно тези дни. Беше много силно тръгна и завърших месеца на $6000, което са 10 000 лева. Като беше тотално за първи път удрям, нали, 5 числа. И това е един човек, който преди работеше за 1200 лева в един супермаркет в склада. Това беше буквално почти 10 месеца работа и ги изкарах за месец да пише по Инстаграм. И тогава бях толкова хайп, той ще каже, аз бях на следното небе, само излех навън, качефих приятелката, нали, вечери и всичко. Това беше наистина, всичко, което се работил съм стана буквално 6 месеца. За 6 месеца успях да мина от нулата към 6К. Сега не беше лесно, никой друг сетър не го е правил, точно защото никой не се късва за от работа. Аз наистина работих и винаги гледах да съм това е проблема на всички сетъри. Буквално всъщност конкуренцията изобщо не е толкова голяма. Защото... Има много сетъри, има са олигофрени. Да, има много сетъри в чужбина, особено в България дори няма. Но всеки е мързелив. Да. Ако ти си готов да свършиш работата, като него и като брат му, нямаш лимит никакъв. Точно. И тогава той да спеши от моите умения, то спич, аз го пичнах да стана менеджер на всичките му оферти, защото е такъв да скалира бизнеси, дали бизнес то бизнес и бях менеджер на 20 бизнеса едновременно. Намирах им талант, тренирах ги, правих им скриптове, се опита всичкото, менеджерах ги към успеха, нали? И като цяло този менеджмент беше много интересно, защото свързах с много хора. Да менеджираш 20 екипа наведнъж е много трудно. Транзишънъл си от сетър вече към менеджер, да менеджираш други сетъри да ги тренираш. И имаше фитнес роли, AI роли, бизнес роли, имаше всякакви. И това беше много ценно за моя път, защото научих се как да сетвам и как да продавам каквото и да е. Продавал съм всичко, mental health coaching даже продавах на едната роля. За гей момчета е това, но го продавахме, те направиха 70к първия си месец. В смисъл, много да научих се всичко и така изгради много добри умения на лидерство, да работя в екип и да съм част от нещо по-голямо. Защото вече не съм просто сетър, изграждах сейлс скриптове за бизнеси и хората ми знаеха като нали, Марто, той е пича за сетърите. И точно тогава спряхме да работим само, че напуснахме позицията и реших да почна мой собствен бизнес.
в чуждестранния Защото пазар. вече имаш опит коучвайки сетъри. Да менеджирам и да прави точно селс бизнес в чуждестранния пазар. И като цяло последните 4 месеца занимавам точно с това. И като цяло от една година е било, нали. Много неща станаха. Сетър, менеджер, вече този бизнес много бързо стана. Но всеки като цяло иска да влезе в сетинг сферата и да стане бизнесмен веднага много скоро. Това е цялата цел. Сетинг на степинг стоун към бизнеса, обаче трябва да скъсаш газа и не е толкова лесно. Трябва да наистина да си трудолюбив. Защото сетинг, знам сетъри, които са били 2 години сетъри и са изкарали само най-много $1000 в комисионни. След 2 години. Както ония Олигофрен също беше на рун ролята. Така ли? Как беше ония Олигофрен? Деца Денис се гледаха. Кой бе? Те запознах с него на живо. Те копи-пейст скриптваше. Арун? Не Ерун менеджерстве на Денис Airbnb ролята. Кой беше другия сетър там? Он е Николай. Олигофрен, копи-пейст. Тоест, ти 2 години сетър лично направо. Да. Трябва малко да мислиш, трябва малко по emotional intelligence, critical thinking трябва. Ако искаш да имаш наднормални резултати, трябва да си наднормален сетър, нали? И това много опира до майндсет, до това да си в правилната честота, ментална честота, mental frequency. Това си го говорихме преди да пуснем камерата, си го говорихме. Показах му моя vision board, дето съм си направил. Точно. Да почнем да кажем. Може и направо после да вратнем камерата, Да. Но много е важно това да си в правилния стейт, точно в правилното frequency, правилен на български. Опитвам се по-малко английски думи да използвам. На български е честота, ментална честота, frequency, честота. Искам пълна. Но да, искам да добавя на това. Това е супер вярно. Когато бях на телефоните, бях много зле. Нали, бях депресиран, беше къста часа, не ми харесваше. И говорих с Олигофрен и този заради не изкара толкова много пари, защото бях на лоша честота. Като на радиото сменяш честотите, за да влезнеш на правилния канал. Точно. И това много си влияеше. Пък в сравнение с това, като дарих 10 000 лева, тогава бях точно всеки ден бях на добра честота. Знаеш, защо бях добра честота? Защото бях около правилните хора. Когато си около други хора, нека си, виж, всеки иска да е сам с качулката в стаята, лаптоп и изкарва късно вечерта. Това е забавно до момент. Първи месец ще стигнеш много далеч, защото ще някакво grinding silence, те ще видят да си с мотивация, добре върви. Обаче дългосрочно много бързо изгариш. Много бързо изгаряш, ако разчиташ само на тази мотивация. Да. И какво много помага е да си около други хора, които са амбициозни както тебе, които са трудолюбиви както тебе, хора, които са на същия път. И аз още това правих. Бях всеки ден заобграден от няколко комюнита, няколко места с хора, които и те тренират, ходят на бойни спортове. Ходихме с него на бокс, значи точно тогава, когато дадеш 10 000 лева, нали? Ходихме с него на бокс и се бухаме по главата. И това те слага на добра честа, нали? Да. Защото не само си дигаш строна, но и с приятели го правиш. Той, нали, развиваш тренерата, аз гледах сетинга и после се съберем на спаринг, обясняваме си кой какво ще прави бизнеса, как ще се разви, ай се моби малко, пам, нали? Да, идваха тук пак в моя апартамент двамата и с Алекс. Алекс влизаше и се затваряше в спалнята, защото той дайлваше или клоузваше. И само излиза, викаме, сега пукнах двама. И пак влиза вътре са. Локинва, докато ние сме тук на лаптопите. Да, даже клоузинг колове поемал там. И клоузинг колове поемаше като започна с Наско. Да, с Наско започна, веднага почна да там поемаше. Но да, той викам, бях ако правилната среда точно тогава. Точно с месец бяхме сте постоянно на бокс, почти всеки ден. Бях другите общности, така че дори на видео разговори с други хора. Бях заобграден от правилните хора за мен. Ходех на море с другите тренери, правих толкова неща. И точно бях в тази среда, много ми се вдигна продуктивността и бях много по-ефективен. Защото аз бях да даря такива големи числа толкова бързо и съм тази вълна, дето когато си добро настроение, по-добре продаваш. В крайна сметка продажбите, сетинга е да говориш с хората. Да ме ти говориш по-добре с хората, когато си крив или когато си по-настроение, когато си такъв надъхан. Тогава се усеща, като кажеш другия, ай изпълни живота, ай изкараме пари, скачай на кой да го направим. И да дам разлика това. След това, сега като се ретурирам собствен бизнес, минах през един месец наскоро, където бях без хора около мен. Бях изцяло сам отново. И изведнъж почнах много малко да работя, по-малко мотивация, по-трудно става да ставам собствено време, не харесвам толкова с бизнеса си. Това особено като имаш собствен бизнес и като няма никой, който да те hold accountable за твой резултат. Да. Разчиташ изцяло на себе си. Това е... Бърнатош много бързо. Да, но това е вече... Ето тогава вече почваш истинския... Там вече ти почва истинския self-improvement. Аз даже ти го казах, още като беше сетър, като почваше да си създаваш твое нещо, ти казах, ще го усетиш, че тогава започва истинския self-improvement, като създаваш нещо твое. Да, и моят най-голям проблем беше дори не това, проблем беше просто няма хора около мен. И сега бях по вълните горе сам цял ден, в едно Airbnb се включен и работя сам, по цял ден. Нищо друго не правих и много почна да мразя бизнеса си, да не съм на правилната вълна. Това го усещам в няколко сделки по 4000 лева, висяха на сделка на един човек и те отпаднаха, защото аз не бях правилното чистота, не бях на правилната чистота. Точно за това се разпаднаха тези сделки, защото хората усещат, че не си winner, не си някакъв. Много е важно това да го проджектваш и да го извършваш. Според мен, честата много важно. Има много неща, които за това. Да тренираш, да ставаш, да си правиш добри навици, но мисля, че номер едно това е да си около висока честа хора, да си около правилните хора. Защото аз като бях сам, видях как изведнъж е така и почва да спада после. Защото
Какво се промени? Нищо, аз съм същия човек, по-дисциплиниран съм от всякога, повече тренирам, повече правя всичко, но съм сам. Това е ключът дума, сам, не бях с правилните хора. Защото мисля, такива различни общности са супер ценни. Примерно сутрин тренерите събраха на гредната с Алекс, брат ми ходеха, бягат километри, дори този Георгиев го каза. Аз ако бях сам, щях да ходим, без да бягам. Да. И това върши също с бизнеса. Той, Се надъхаме. Аре бе, давай, не са такова. те бягат в градната база, бягат на колка и той бяга и вика, измаря се, само ще му други учат ако него, които те бягат, те се стараят, решава, аз ще може да бягам. И той си признава, ако бях сам, щях да ходя. И това също с бизнеса. Като сетваш, като имаш хора около теб, които те сетват, които печелят, ти да знаеш какво ще правя още по-лопи, още алтерен човек. Като сам, стига толкова за днеска, ай малко почекам. Точно Алекс Георгиев, както го споменаваш, той беше, това му беше проблема като започваше, Да. беше в low frequency, защото той идваше от много гадна среда, много правилно решение взе да влезе в правилната общност, Треморета. за да може да се измъкне от тази среда и да си смени средата, но той влезна с такова frequency, с старото си frequency. Още не го беше схванал това, че трябва да се промениш цялата чистота на мозъка и влезна с старото си frequency и слакваше, не ставаше на време, не се справяше толкова добре с сетинг, отсъстваше от хъдали, нали, защото аз съм менеджер и ние правим всяка сутрин morning huddle, сутрешни разговори с екипа, на който го менеджирам, да ги коучвам, basically. И не ставаше на време, закъсняваше. Това се промени, като почнахме да се виждаме на живо. Като отидохме на тази вила на Банско, имам клип с него и с Тилян, в YouTube, на вилата в Банско. Като почнахме в Пловдив да се виждаме повече, като имплементирахме това да правим, да излизаме, да бягаме на гребната база, на тепето, да правим бърпита, лицеви опори заедно, набирания, такива работи, дето нищо общо няма тия работи с сейлс и с сетинг. Ама фриквенцията. Обаче му промени и финансовите резултати напълно. Той сега свършва този месец. Първият си месец, откакто е почнал да изкарва пари с appointment setting, януари 2026. Днеска е последният ден от януари 31. Го свършва с, мисля, че малко надхвърли 2000 лева. Като за първи месец. Не беше 2500. Може и 2,5к. Над 2000 лева. Надхвърли 2000 лева. Не съм ги сметнал точно, трябва да ги сметна, защото аз съм менеджер, не знам. Но точно менеджерите. Да. Да, ама важното е това, че точно това му се промени на него. Да. Наистина. Дай ще направи такова видео с него и той сам да го каже. Да. Следващото видео ще е с него, където той го казва същото нещо. Евентуално в Дубай. Да. Само вметваме, евентуално в Дубай. И това много истина, защото аз точно изкарах повече пари, като бях по-low leverage като сетър, като сега като бизнес собственик, точно всичкото, се промени, сега работя повече от всякакъв проблема, просто е часата. И днес цяло това си говорим с него, той ми кара да помага да се знае какво да променя. И сега след като си оправих, ако съм около други хора, които печелят както тебе, нали? И малко ми е вдигнато фриквенцията, сега като се прибера вкъщи само, защото съм работил много повече яснота, какво трябва да правя правилно и как да се скалирам много по-добре. Да се развивам по-добре, защото много съм бил на пауза, защото съм сам с лошия фриквенция. И сега знам как трябва повече да срещам. Както Алекс идва на вашите линка по 3M чалленджа всяка седмица, физическите нали, бягането на тренировките, и аз ще почна да идвам, защото усещам как много ще ми вдигне фриквенцията. Това ще е супер. Много се радвам да почнете да идвате и ти и Алекс. Когато ви е възможно, ще ги пръснеш, ама хубаво е така и на тях още повече им се дигне. Да, точно. И аз съм като ги надбягам всичките и те ще знаят кой аз трябва да надбягам. Марто. Аз това направих, аз тръгнах да спринтирам последните там 100-200 метра днеска и Алекс стои зад мен. Чак крещеше някакъв. Искаше да ме настигне. Между всеки път, като Алекс да бягаме на двамата заедно, винаги те става. Винаги накрая, който отпреде, почва спринта, другия се надъха с него, той да почне да спринтва. Пак е фрикът, ако си сам няма да направиш спринта. Няма човек пред теб спринтера, няма ти да си пуската, той да спринта, си окара те по лекичка накрая. Алекс Стоилов си го каза точно от 9, като бяхме на гремата. Ти ако не беше тръгнал да спринтираш, аз нямаше да тръгна. Много е важно това. Да, много е важно това. Много. Така че урока на деня е чистотата, гледай си синката и това мога да направиш най-лесно, чрез да се заобградиш от правилните хора. Имаш правилните хора от теб, най-много ще ти влияе позитивно. Да, и даже смятам, че ние прекалено рядко се виждаме. Да. Въпреки че сме се виждали, както казахме, идвали сме, работили сме заедно, отиваме в касап и сядаме на обяд и пак е прекалено малко. И сме тренирали заедно, но прекалено рядко го правим. Колкото по-често го правим, толкова по-големи резултати ще имаме. Варто, че е буквално 5 минути на друг склата. 5 минути. Да. И всеки път, като се видим, го казвам. Всеки път и аз го казвам и той. Мале, life-changing разговор. Трябва по-често. Случвало ми се и на мен през последната година. Между сегашния клип и следващия, през последната година, и на мен ми се е случвало да съм бил в такива периоди, където имам някакъв проблем, някаква пречка с бизнеса и стоя сам локиннат и се чуда как да го избутам това нещо, да го солвна. Не ми идва никаква идея в главата. Видим се с него след една седмица и с него и с брат му, почнем да обсъждаме, ние направо почваме. Здрасти, какво става? Не видна направо бизнес с часове можем да говорим. Давай. Точно Вики и Нели се мръкаха за ти. Да. И само
аз споменавам какви са моите пречки в момента, той неговите, Алекс неговите. Правим геймплан, правим И направо решаваме всичко и всички сме... И нещо, което сам съм се блъскал в главата една седмица да го фигър аут на как мога да го направя, той за секунди се сеща. И сега обратно, сега днеска стана Да. точно това с честата. Да ми е направил eye-opening и да, ще вземе екшен, ще правя vision board, ай ми покажем vision board. Айде. Ето го vision board. Това всичкото не са някакви dream outcome-ове, не са някакви, освен мезонета, който до края на годината ще купа. Но не е примерно някакво Lamborghini, да ти искаш да караш, или къща, която искаш да построиш след 5 години, 10 години, ами ежедневни навици, върху които да се фокусираш, да ги сбъдваш всеки ден. И нали, това е примерно за 2026-та, лятото, ето така искам да ми изглежда лятото, разбираш ли? Това са навици, които искам да правя, ето работата, как искам да ми изглежда work environment и така нататък. И тези навици в съвкупност, правейки ги през цялата година, изграждат една личност, която аз искам да стана като човек. Така че Vision Board не е правилно да правиш с някакви ауткъми, ами по-скоро с навици, върху които искаш да изградиш в себе си като личност. Защото навиците те правят теб. Ти си ти какъвто си заради твоите навици. Те те изграждат какъв си ти. Така, слагам си тогава. Идвам тук сутрин, слагам слушалките, на макс пускам от тия бразилските едит музики, фанк, дето им викат, и почвам тук shadowboxing. И се филмирам, все едно аз съм в този едит. Разбираш? Те са гей ще кажа, това е много странно, тези, които наистина мислят за честота фриквенси, ще го разберат много добре. Значи, как работи? Ти, за да станеш тая личност, която искаш да станеш, това е продукт, това е резултат на навици. Той човек е такъв човек какъвто е, заради навиците, които той има всеки ден, които той прави, активитетата, които прави, действията, които предприема. Съответно, ти ако продължиш да правиш шит навиците си всеки ден, ти ще станеш ли този човек или ще си останеш същия човек, който си в момента? Ще останеш същия човек, който си в момента. Няма да станеш новия, само ще искаш да станеш новия. Точно така, няма само от мечтания да станеш новия. Ти ще станеш новия човек, правейки това, което той прави. Съответно, ето, тук, гледам ги. Да, малко мога да се филмирам, нали, с музиката, влизам във филма, обаче това ме вкарва в такава чистота ментална, че аз съм този човек, който ги прави тия неща и гледам да се фокусирам. Примерно, първо се фокусирам само върху тази снимка, примерно. Фокусирам се и гледам да почувствам наистина каква емоция ми докарва това, все едно в момента го чувствам. И влизам точно в тая честота заради това. И това му го обяснявах от Деве и на Марто. Ето, примерно, днеска тичахме на гребната с общността. Ето е снимката. И гледам през годината, като ми се случват тия работи в истинския живот, като ми се случи нещо от Vision Board, да съм, баси якото, верно, то Vision Board са, ето го, случва се, ето. Да. Тичаме, като ходя на бокс, ето ми го сака с ръкавиците, ето. Като пътуваме с приятелката ми, ето ни куфарите, самолета. Ето, сбъдва се в шибания Vision Board майна, като работа от кафенето, ето ми ги слушалките с лаптопа. Случва се, Vision Board ми, на прав път съм, Точно. Утре ще ходя на спа с приятелката ми, ето го. Ще гледам ментално наистина да го агнолежа на това. Като ходим на капана с приятелката ми да вечеряме, ето. И това всичкото те вкарва в правилния фриквенси, който ще докара до това да станеш този човек, който искаш да Тези, станеш. които успешно ще го разберат това. Да. Ай.